се събрали най-видните хора от народа и направили най-важното за Македония събрание. Станало преди няколко десетки години. Донесени биле 9 одлуки, значени одлуки, меѓу кои што се споменува за официјален јазик, официјално писмо, знаме, грб, значи сите оние атрибути од политичка страна кои што ја конституираат демократска Македонија како национална држава на македонскиот народ. На собранието се донесува одлука за официјален јазик во македонската држава да се воведе народниот македонски јазик. Тоа стои, значи, пишува од проста причина што литературниот јазик се уште не е кодифициран. На няколко километра от този мемориален комплекс от другата страна на македоно-сръбската граница се намира вековният манастир Свети Прохор Пчински. Именно тук на 2 август 1944 година се провежда антифашисткото събрание за освобождение на Македония. И то постановява народният говор на Вардарска Македония да стане служебен език в новоучредената македонска държава. Решението да влезе в сила веднага. Един от монасите с удоволствие разказва за ктиторите на църквата, сред които сръбският крал Стефан Милутин. Но упорито отбягва опитите ни да разберем къде точно е заседавало събранието, решило да провъзгласи език за новата държава. Извън кадър обаче монахът иронично уточнява, че тогава, през 1944-та, антифашистите избистрили политиката си край близката воденица, а после се сетили за манастира. От години Сръбската православна църква не допуска на Илинден македонците до Прохор Пчински. Заради стари нерешени спорове, свързани с опитите на Македонската православна църква да се отдели от сръбската като независима. Така съвременните македонци са лишени от важна за тях необходимост – ежегодно да почитат мястото, където учредителите на Титова Македония са учредили и така наречения македонски език. Затова го правят в нарочно построения музей. Според създателите на музея, така е изглеждало помещението, в което са се случили тези важни събития. С портретите на Сталин и Йосиф Броз Тито, на Чърчил и Рузвелт и дори на Гоце Делчев. Докъде е истината и откъде започва политическата легенда? Истината е, че е назначена езикова комисия от 10 души, гимназиални учители, филолози и един поет. И няколко политически лица, които давали насочващите съвети. Един преподавател по македонски език години наред работи, за да разбере как всъщност е узаконена съвременната македонска азбука и нормите на бързо постановения език. Срещаме се с Стоян Ристевски в Охрид, където живее откакто е пенсионер. Усилията му за истината започват от 1984, но участниците в събитията не искат да говорят. Ристевски разбира, че заседанията са били стенографирани. Ти е нещо округло, па на чоше, ми отговори. Не ми я кажа вистината. И тоа кај мене пробудим ще по-голем интерес. Дойдов кај Костовски, новинар, стар новинар. Тамо тој ми ги покажа стенографските белешки. Стана, ги фотокопира во 2 примерока. Ева го тој едниот примерок, овие стенографски белешки. Врз основа на овој примерок, факсимилно е предаден во оваа книга. Собирајќи ги тие материјали, прво од архивот на Македонија, второ од архивот на Јосип Броз во Белград, од архивот на Централниот комитет на Сојузот на комунистите на Југославија, создадов оваа книга, создавањето на современиот македонски литературен јазик. Заради книгите си Стоян Ристевски получава етикета дисидент и попада в полезрението на тайните служби. Причината? В разследването си той изрежда обстоятелства, които отсъстват от официалната история. Например, че партийни работници на Белград настояват да се вземе латиницата за основа на македонското писмо, за да се създаде една общо югославска азбука. Или
Да се приеме направо сръбската на Вук Караджич, която е преподавана между двете световни войни в училищата. Четем също откровенното признание на членовете на езиковата комисия, че с литературен език македонците не разполагат. Во работата на комисията брзо е решено за основа на македонски литературен јазик да се земат централните македонски говори, на кои посочува уште на времето Крсте Петков Мисирко. Но во однос на азбуката има долги полемики и разправи. Активната агитация за обособяването на така наречения македонски език започва още от края на 19 век с доктрината за македонизма на сръбския външен министър Стоян Новакович. Целта да се формира различно от българския етнославянска народност, за да се разпространи в Македония сръбското влияние по-лесно. Постулатът: македонският диалект е различен и от сръбския, и от българския език, но има нещо общо и с единия, и с другия. След национализма, пролетарският интернационализъм поема подготовката за отделянето на македонските говори от български език. 1934. От Москва Коминтернът нарежда: ВМРО Обединена е длъжна да организира и всекидневно да води борба против всички прояви на национален гнет за право народен език, до отделяне и завоюване на независима Обединена Македонска република на трудещите се. Година по-късно български комунисти вече питат как да изпълняват задачата за новия език. Ако БКП и Комунистическият интернационал смята, че македонският език е самостоятелен, вие ни съобщете веднага, за да насочим изследователската работа по правилен път. Отговорът от задграничното бюро на ЦК на БКП е бърз. Да се възложи на съветски учени слависти да поемат научната разработка на въпроса за самостоятелния характер на македонски език и македонската нация. Пиши както говориш, чети както виждаш. Това е девизът на Вук Караджич, един от реформаторите на сръбски език. Това е фонетичният принцип на неговата азбука, който в крайна сметка заляга в правописа на измисления македонски литературен език. Борбата за откъсването на новата азбука от българското четмо и писмо продължава близо година, до май 1945. На помощ са повикани и съветски академици. От канцеларията на Йосип Брос Тито е пуштена телеграма до Всесловенскиот комитет во Москва. Тоа е содржината на таа телеграма, во која се бара Всесловенскиот комитет да ги употреби сите можни мерки Бернштейн и Државин да дојдат во Македонија. От Москва обаче не идва никой. Няма време за губене. Започват сувалки между Белград и Скопие. Включена е и София. Свиква се втора езикова комисия. Кон средината на март 1945 година втората комисија со агитпроп тука со братска помош од север целосно ја усвоила Вуковата азбука со додавање на буквата З на З. Лабораторният опит по създаването на така наречения македонски език завършва с работата на трета комисия. Решенията й са продиктувани буквално от пропагандния център на Югопартията. Стоян Ристевски ни показва телеграмата, с която в Белград са привикани най-авторитетните членове на езиковата комисия. Следва резолюция с окончателния вариант на фонетичната структура на така наречения литературен македонски език. В новата азбука има 4 сръбски букви, а българският звук «ъ» или големият «р» е изхвърлен. Така задачата, поставена от Коминтерна, е завършена. Чрез учредяването на Македонска Югорепублика и език да се денационализира българското население във Вардарска Македония. По същото време подобен процес на денационализация на българите се провежда и в Пиринска Македония.
пак по идея на Коминтерна, но се изпълнява от БКП. В пъзела от българска страна се подрежда и една правописна реформа от 1945 година, също наложена по идеологически, просъветски подбуди. Изхвърлена е буквата Е двойно, което според езиковедите е предателство към западните български говори, в частност към македонския. Поетът Венко Марковски участва и в трите езикови комисии. С потекло от Велес прекарва значителна част от живота си в странното състояние, както сам го описва, да бъде македонец в България и българин в Македония. От една страна изпълнява линията на Комунистическата партия и активно съдейства за откъсване на македонското население от България. От друга, брани македонските диалекти от сърбизация. След скъсването на Титова Югославия с Съветския съюз, Марковски попада в лагера Голи Оток, след което с протекция от Тодор Живков успява да се пресели в България. Признанията за македонийския си период написва в книгата «Кръвта вода не става», която е иззета от комунистическия режим и по спомените на дъщерята се е давала само срещу подпис. Днес съпругата Филимена Марковска прави горчиво признание. Ние като българци идваме в България, а от България заминаваме като македонци, защото не правят в България, че трябва да създаваме македонска нация. Това е най-страшното. Да можеш съзнанието непрекъснато да повтаряш: абе ти не си българин, ти си някакъв македонец, който трябва да създаваш това. Това е най-страшното. Най-голема заблуда. И това Венко си го осъзна. И това го пише. И го казваше навсекъде, на всички срещи, че това му е най-големото нещастие, което го сполетяло в живота, да се откаже от българското си име. Весело, това е много страшно. Далеч по-щастлива е личната съдба на основния противник на Венко Марковски в езиковата комисия – Блаже Коневски. Или Благой Конев, както собственоръчно се е записал в документите, попълнени за да следва в Софийския университет. Не го завършва, както сочат архивите на Алма Матер. Скопие е академик, известен като иконата на македонски език. Именно той формулира норми за книжовната форма на македонския и пропагандира обособяването на македонска идентичност. В този процес братя Миладинови стават миладиновци, а народните песни в сборника им македонски. Пред фактите и боговете мълчат. Какво можем да открием в сборника? В сборника откриваме песни, в които песни се казва, че македонците са българи. Т.е. народа ги е казал в 1861 година са записани. Мощни ми се мили българските моми. Много са ми мили българските моми. Вез ден ми жният по жесконо слънце, от утро до вечер на нодзи ми стоят, полудзи кревет и така нататък. И накрая завършва с очервени образи, това значи бузи, охридско ябълко. Тоест, българските моми от Охрид имат тези положителни качества, които се изброяват в народната песен. Да, обаче кодификатора на македонския литературен език Блаже Коневски казва: язикът е нашата татковина. И правилно казва. И това, което вие говорите, отрича тогава тяхната татковина. Тя се разпада. Тяхната татковина е България, така че той правилно е казал, че язикът е нашата татковина. Но защо не е споменал коя е тази татковина? Веднъж направен, македонският език започва да се развива в ненормални условия. Като Югорепублика, Македония не е суверенна нито политически, нито духовно. Сръбският език има господстващо положение в федерацията. Така, първоначално чрез сръбската пропаганда, а после чрез идеята всички граждани на федерацията да се наричат югославяни, още неродената македонска нация е подложена на естествена асимилация. През време на СФРЮ възпитаниците наши интелектуалци възпитаваха се чрез Белград и това бе модерно
да бъдеш, да имаш в едно изречение да употребяваш някои сръбски думи. Това като че си по-висок политик. Случи се, че в събранието на Македония те пратениците, как ги ние казвахме, тия делегатите, избранниците, македонци, почнаха да говорят на език в едно изречение от 10 думи, най-малко 1 до 2 думи да бъдат сръбски. Като че ли това е по-важно, по-државничко е. Никак си. После 1945 година, кога македонскиот јазик буквално влегува под контрола на српскиот јазик и денеска не е спорно дека барем 10% од литературните зборови во македонскиот јазик се буквално српски зборови и уште 10% се некои македонски форми, меѓутоа србизирани во својата форма. Така што македонскиот јазик денеска е комплетно отворен за, мислам, последните 60 години и комплетно отворен за србизирање и ние тоа го забележуваме во многу форми, на многу начини. Јас велам тука се раѓаат народи, се раѓаат и јазици. Вие порано тука имавте на овие простори, да речеме, српско-хрватски јазик. Сега тој јазик има 5 имења, колку што знам ја, црногорски, српски, хрватски, бошњачки, 4. Така да се случува тој феномен. Јазиците се раѓале, изумирале, народите исто така. И така да во тој контекст јас го гледам и македонскиот јазик. Дури и да се докаже тезата дека неговите корења се од бугарскиот. Јас како писател ви реков, имам следното чувство, дека архаичниот македонски јазик е многу поблизок до бугарскиот од овој современиот, дека современиот е многу србизиран, тоа се чувствува, дека и насилно е србизиран, но за среќа ќе се навратам на тоа. Јазиците се живи, тие или прифаќат или не прифаќат. Преди 3 години Македонската академия на науките издаде двутомна енциклопедия, която предизвика проблеми в държавата, скандал сред научните общности на Балканите и неприятно усещане в Брюксел. Сред страниците й се утвърждават легенди за древната македонска нация. За Клеопатра, съпруга на македонския крал Архелай I, за Филип и Александър Македонски, за свети Климент Охридски, за уж македонския цар Самуил и за всички онези български герои, родени на запад от Родопите, които, разбира се, са обявени за македонци. Както съвременните политици в Скопие търсят корените на македонската идентичност в античния свят, така и учените ровят за корените на македонски език в света на империите. Македонскиот јазик во голема мера се развива без поддршка на државни институции, бидејќи се употребува како јазична матрица во рамки на големи империи, како што е, да кажеме, Отоманската империја, значи без поддршка никаква на институциите на Отоманската империја, и во рамки на Византиската империја или империјата на Источното Римско царство, или пред тоа Римската империја и така натаму. Сега вече се правят опити да се отиде чак до Кирил и Методи. Тоест всичко, което е било българско, да бъде обявено за македонско. И това става много лесно. Зачертава се прилагателното български, замества се с прилагателно македонски и всичко това е вече документ, че е съществувал македонски език. В Скопие излизат редица неща на книжовен български език и там пише, че това е стария македонски език. И това излиза в тяхната книгопечатница на университета. Вече 9 и 10 век, како се зајакнува, вие знаете, значи како се шири християнизацијата во Македонија и како се зајакнуваат институциите кои се грижат за културните идентитети на македонската популација, на македонскиот народ, на бугарскиот народ, како се зајакнуваат институциите на Охридската архиепископија, се зајакнува и позицијата на македонскиот јазик и на македонското писмо. Во тоа време ние имаме допирни точки, но имаме и разлики. Глаголицата главно се инсталира во Охридската школа, за разлика од Преславската, например.
бугарската држава според мене покажала повеќе, како да кажам, политички сенс за тоа дека треба да се доближи до тогашната византиска култура, значи и до грчкиот јазик тогашен, а македонската се затвора многу повеќе во таа традиција на глаголската писменост. Думите на поетесата Катица Кюлявкова, член на Македонската академия на науките и изкуствата, са типичен пример за тезите, които Скопје излучва всекидневно. Аз мислам дека на Балканот нема да предпоставиме дека се работи за два различни народа, но нема два народа кои толку ја имат преплетена историјата како бугарите и македонците. Истите споменици низ бугарските градови, истите споменици ќе ги најдете и во тоа Диснилендот во плоштадот на Скопје. Ама вие ли така го наричате? Ама јас го нарекувам, оти тоа е Диснилендот и кога ќе излезете свано на кај Камени мост, свано јас еден ден не можев да се воздржам да не се насмеам. Оти тоа личи како некој скулптор да направил изложба, да му е допуштено месец дена да ги изложи сите своји скулптури. Паметниците са изградени с пари на Скопската община и правителството. До тях се нарежда новата литература, която усърдно очертава античното потекло на македонците. Писателят Александър Донски е сред нашумелите пропагандатори. В поредица от книги той проследява античното наследство в днешната македонска нация. Невежеството там е превърнато в наука, затова защото наистина там излизат неща ужасни. Етногенетичните разлики между македонците и българите. Вижте какви са красиви, вижте колко са грозни. Македонците каква красота са, българите каква грозота са. Но голямата лудория, искам да подчертая още веднъж, е, че тя се препоръчва и се рецензира не от друг, а от академик Блаже Ристовски. Този, който е в основата на Македонската енциклопедия, която е също едно хумористично издание в два тома. Според български езиковеди речта, която се употребява днес в Република Македония, е българска регионална форма, която се развива в региона на Вардарска Македония. Така както има, например, българска регионална форма в областта Банат, в Румъния и в Сърбия. Езикът не е задължителен атрибут на държавата. Такава е вековната практика на западните култури. На изток е друго, а тук на Балканите още по-друго. Обществените процеси и в момента създават езици. Последният е босненския, а опитът за предпоследен така наречения помашки език в Гърция. Науката няма значение. Важна е подмяната. Значи, од македонска страна ние имаме вештачко оддалечување българскиот јазик, затоа што политиката треба да се биде подалеку од българскиот јазик, за да можеме да го изградиме својот македонски јазик. А од друга страна имаме исто така игнорирање од страна на българската политика со тек на време, кај има па друга филозофија. Тоа е јазик кој тие не го признаваат, за нив не постои тој јазик и тие исто така одат на политика на игнорирање. И практично, благодарејќи на овие две политики, независно од формата дали некој ќе го признае јазикот или нема да го признае или не знам што друго, ние доаѓаме во една ситуација каде што луѓето денеска се помалку и помалку се разбираат. Докато езиковедите от двете страни на границата дебатираха за това има или не македонски език, изкуствен ли е той или е плод на естествено развитие, политиците раздухаха езиковия спор и го превърнаха в пречка за развитието на двустранните връзки между България и признатата от нея суверенна Република Македония. Тъкмо Любчо Георгиевски като премиер намери заедно с българските си партньори през 1999-та решение, за да тръгнат дипломатическите отношения. Всеки да подписва междудържавните документи на езика съгласно собствената си конституция. Езиковият спор обаче остава. На македонски чекор е крачка. Думата има славянски произход и означава крак, стъпка. Чекор по чекор ке се освестиме, ама е потребно време. Междувременно, чекорът към иднината или бъдещето е добре да минава през музея.
но онзи, в който са подредени научните факти. Мозаикот ја представува Македонија низ вековите, значи вметнати се, вкомпонирани се, значи внатре делови од историја, митологија македонска, да речеме најголемиот дел, кој што испровеива од почеток до крај. Започнува мозаикот од едно афионско поле, значи маково поле, каде што на хоризонтот горе изгрева сонцето. Од митологијата наша, македонска, се смета дека изгревање на сонцето символизира вечен живот. Значи, не случајно стои овде, односно символизира нов почеток. Од митологијата наша сите великани македонски, Александар, Филип, Крали Марко, Болен Дојчин, цар Самуил, имале свој коњ. Значи, коњот стои како верен човеков пријател, да се рече така, но е раното христијанство низ Македонија, односно тука е направен еден временски скок, да се рече така,